новите дрехи на царя. Имало цар и няма го вече, мъдър народът сам го съвлече. Имало, имало, имало цар, няма го вече, тос господар, тос господар. Имало цар и няма го вече, мъдър народът сам го съвлече. Така, и ето как се случи това. Кой си? Как вие не знаете кой съм аз? Аз съм бил полчинел, смелостта народна взел, от шегата съм роден, те с мене всеки ден. Тук шеги доброто крия, тук букет отстрани вия, тук признателни венци, с напомнящи звънци, аз поднасям вред на вред. Трябва всичко да е вред, трябва всичко да е вред, трябва всичко, всичко, всичко да е вред. Трябва, но не е! Не е! Не е! Не е! Не е! Царя писти се в хореца, и скадрейки нема дрейца. Всеки час за ноги рейки, за всякакви доспехи, харчи нашите пари. Царят три казни за три, царят три казни за три. Става миг чудесен. Ето в мен се ражда песен и шега, и тъжен смях аз за всички ви избрах. И началото и края аз ги зная, аз ги зная. Хоп, събирам ги сега в пъстра, мъдра, пра шега. Хайде с мен, мили хора, аз измислих що да сторя. Искате ли да ви помогнете? Искаме! Да! Така, царят трябва да получи добър урок. Трябва! Доверете се на мен. Трябва ми един помощник. Жил! Бил и Жил. Звучи добре. Жил! Хей, Жил, къде си, не? Хей, до теб съм бил. О, здравей. Здравей. Кажи, какво умееш? Умеем всичко, Жил. Да пее, да работи, да мисли, да твори. Тогава добър приятел ми бъди. За мен от моите дела седи. Сега ми трябва и един... един... шегубиец. До теб съм, пак народен син. Тогава всичко е наред. Напред! Най-важното, бъдете неподкупни. Бъдете честни, мъдри. Не вярвайте на думички неверни. Помнете, това, което виждате с очите си, е истината свята. Това, което виждате с очите си, е истината свята. За истината царят ни нехае! Не иска истината той да знае! Не може никой с истината вечно да се подиграва. И тъй на работа... А какво ще правим? Да, какво? Как какво? Забравя ли, Жил, че ние с тебе сме такачи и шивачи на пречудесни плотове? О, да! В момента всичко си припомня. Да, а ти си шегобиец пръв в царството. При случай подходящ, различай със шегите си величеството. В страх и в смях с вас, досетния си час. Напред! Наверно, чакат ни в двореца. Довиждане, приятели! Довиждане! На добър час! На добър час! Хоп! Събирам си сега пъстра, мъдра прашега. Погледнато отзад напред, в царството ми всичко, всичко е наред, наред. Там всичко си е ясно, проверено, предначертано е и право.
голямата ми грижа е не крия, че с нови дрехи трябва да открия. А с фабрика за бойните доспехи, които ме даряват с успехи на бойното поле. Оле! Не знам какъв модел да си ушия, в клош, в миди, като тия. За първи път, за първи път съм аз на тежък кръстопът. О, тежък кръстопът, о, тежък кръстопът. А иначе отзад напред, в царството ми всичко, всичко е наред. Наред! Ваше господарство, ваше царство, ваше великолепие! Ваше великолепие! Господа, вие сте оглупели. И от какво? От щастие! Ами, чудесно! Чудесно! Ура! Ура! А сега мога ли да знам по каква причина нахълтахте тук? Ние сме щастливи не за нас, а за вас. Слушам ви. Знайки вашите грижи, днес внезапно открихме двама изящни такачи. Те са и вещи шивачи. До тук добре. Те умеят да такат такива прекрасни платове. Таквито човек не може никъде да намери. Точно така. А дрехите са шити от тези платове са не само ослепително хубави по цвят и по кройка, но... Но те се отличават и с едно чудно свойство. Какво? Те са невидими за уния хора, които са недостойни за заеманата от тях длъжност. Ага. Охо! Виж ти, и? Или пък са съвсем глупави. Ето ти дрехи за мен. Щом ги облека, ще мога да узная по-навреме кой какъв пост да заеме. Хубаво е дело да го заеме. С дрехите ще различите учените от глупците. Да, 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 припявате ми, а още не сте ги довели. Дяволи ви взели веднага, те само те, те само те. Вземете моята каляска! Няма време! Виж, часовникът не дреме! Не, дай дявол да го вземе! За невярване! Ами, нямаше дежурен кон! Стой! Хей, зоб за видните коне! Къде са те? Кои по-точно? Шивачите? О, Шил и Бил! С златните ръце! Да, точно те! Да, точно те! Дето там, не знай ни дрех. И не знай ни преуспехи. Общо там. Точно да. Ох, приди ми се вода от притеснение. Моля, без стеснение. Ковска работа. На, пи. О, как са уморените. Нали са царските коне? Ох, задавих се от смях. Не, до смях, все пак са хора. Не можете ли да почакате? О, царят е нетърпелив. Да той са дрехи най-чудес. Пинете си, добре. Нали са царските коне? Ето ви ги и така, читела. Тук бил по-бързо жил. О, това са значите. Бързо в калеската. Се стряскате.
Величеството ви очаква. Бързо, бързо с нас. В този миг и в този час. Запрени. Хоп, хоп, така. И тръгни. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Боже, сили си! Раз, два, три. Ти, конче, ти! Кажете, мили гости ми бъдете. Плац не видим, ще тъчем, ще тъчем, без да спрем, ще кроим, без да спим. И ще славим твоето име. Слава, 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 ще уширем после дрехи, нови дрехи за успехи. Моите и добри такачи. Ще заплаче. Те ще дават без съмнение и най-мъдрото решение. Могат ще да управляват, ум на глупа ви да дават. Най-последна мода. О, да! О, да! Слава ми се обещава, слава, слава вечна, слава! Ще тъчем, без да срем, ще кроим, без да сим, ще кроим, без да спим. Слава ми се обещава. О, а този кой е, значи, моите и добри такачи? Знаеш, другар, ще го биец, той е стар. Пръв помощник съм на тях. Ваш слуга, в тъга и смях. Е, добре, дошъл и ти тихо. Всеки шум да спре? Всичко в трепет да замре. Давам мини-тронната си зала, тя ми е за ала-бала, на достойните такачи и на... Вашия слуга в тъга и смях. А сега, мои скъпи дами, поети, музиканти, да се приготвим за новите дрехи. Да се приготвим. Достойни стихове за новите дрехи на царя. Кантати и оди за новите моди. Музиканти,
Вече три недели стана, вече време не остана. Абе, ти не си добре. Какво общо имат тези стихове с невидимия плат? По-друго е. На скъпите невидими дрехи. Греят като 100 слънца, стоплят нашите сърца. Копчета ширити нежни, хоризонти са безбрежни, като птици са запели, кадравите им дантели. Е, да кажеш нещо. Погледнато от истинската гледна точка, тези стихове са пълна глупост. Но погледнато от по-другата точка, ще се отпечатат стиховете в златното мече, в златното бубулече, в златен повей, а после награда. Тогава защо и аз да не... О, поете, слава, слава! Става я, става. И знаеш ли, братко, чувствам как и в мен напъпва избуява вдъхновение. О, о, о! Полето с веселите птици, в небето с телеграфни жици, се носят звуците на хим, амин, и засияват дрехи нови, за подвизи сърцата са готови. Е, да кажеш нещо? Да, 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 поете, братко. Слава! Момент сюблимен и непостижим си ти в поезията лавроносна. Ще се боря от сърце да ти дадат златния слави. О, братко! О, братко! Дано, дано! Композитори, готови ли са вашите песни? Първо, лирична песен. Второ, масова песен. Трето, мини-кантат. Четвърто, оратория. Оратория, фантасмагория. Пето, грандиозна квадрофония. Конграция. Ет маестозо. На дворци брилянтни и долини, щастието скоро ще премине. Отакът се нови дрехи, отакът се 100 успехи.